Напускането на общинската структура в Хитрино не е новина, според представителите на ДПС в Шумен. Още през ноември е проведен областен съвет, на който е взето решение да се проведат отчетно изборни събрания в общините, а в Хитрино да се проведат учредителни събрания. От ДПС отхвърлиха мотива за авторитарност при решенията и спускане на листи. Той бе основен в декларацията на напусналите партията в Хитрино. Смехотворно е да се говори за авторитаризъм точно от една община, където е ярък пример за какво значи авторитаризъм. Хамид Хамид посочи, че няколко дни преди да напуснат партията, кметове и общински съветници в Хитрино са се оплакали от натиск. Съжаление, не успяхме да ги защитим, но искам чрез вас да им съобщя, че вратата на ДПС към тях е отново отворена. Не е отворена обаче за предателите, които ги принудиха и направиха всичко това да се случи. Според представителите на ДПС, основата на напрежението в Хитрино се корени в отстраняването на Нуридин Исмаил от поста областен лидер на партията. След като това решение беше взето на централно ниво, че не е удачно кметови депутати да бъдат и областни председатели, да съвместяват. Да, това решение трябваше да се приложи в област Шумен. Слънцето се обиди. Касаеше няколко области, впрочем. Драмата се получи в Шумен и от тогава всъщност целта на определена личност е да докаже, че без него няма как да функционира един единен организъм, каквато е структурата на ДПС. По време на пресконференцията бе обявено, че изборните резултати на президентските избори сочат, че в Хитрино е работено за друга политическа сила, а не за ДПС.